Ти само приятели. Да си личи. Да си личи. Те от тази страна ще са головите. Ако му напича. Черно, вятър, градушка, гирица на пара. Те днес те го даваме. Браво! Гирица на пара. Той е тези от кой. Бати, мане, полека. Ми влез навътре към топката. Той чака. Браво, браво, апич. Даже и натискам на да. Тема нещо. Тика не пречи. Un perro. Что ты не пустил? Да,
Wow, besser. Wow. Hey, bitte, du lässt mal das. Nee, nee. Ich bin zum Kunden mal das frei. This one. Ah, yes, he can. Bravo, pizza. Thank you.
Vai. Bravo, pessoal. Thank you.
полека. Зиката, виж, зиката! Айде, зика, момче, давай! Майко, прави, бе! Айде! Браво, бе! Hmm.